Започна. Значи това видео първо няма да е фитнес видео, т.е. няма да споделя нищо свързано с фитнес, хранене, тренировки, възстановяване или каквото и да е в тази насока, така че за хората, които са дошли специално за нещо такова, то съжалявам, но в това видео няма да си говоря за това. Това видео ще е по-скоро насочено към някои скорошни събития, които ми се случиха на мен, даже събития буквално от днес дори, като първото от тях, може би вече сте забелязали. Но съм спонсориран от GymBeam, като за тези от вас, които не знаят, преди това бях спонсориран от Prozis, допреди, кажи речи, 2-3 седмици някъде. Като всъщност това, което се случи с тях е, че те се отделиха от българския пазар, т.е. те вече нямат афилиейти, хора с кодове, хора, които да ги представляват в България. Причината, която те даваха за това, беше главно заради коронавируса и отделно ти правяха някакви преструктурирания на сайта си, на отделите и стане нещо, не знам точно какво се случи. Но общото се отелиха от българския пазар. Като това, което държа да отбележа е, че това, че са се отелили от българския пазар, не означава, че продуктите им са по-малко качествени или нещо такова, т.е. за тези от вас, които са си поръчвали техни продукти и са им харесали, абсолютно можете да продължавате да се поръчвате от тях, нали, няма нищо лошо в това. Аз все още си държа на мнението, нали, това, което ви показвах преди тях, но все още го ценя, все още смятам, че е качествено и че се струва за закупката. Така че, нали, това, че не работи с Прозис пряко, не означава, нали, че Прозис вече не стават или нещо такова. Напротив, но днес съм щастлив да ви съобщя, че започвам официално работа с GymBeam. Сигурен съм, че повече от вас вече знаят коя е тази компания, коя е тази марка. Така че, ако сте си пробвали техните продукти или ако искате да ги пробвате и ви е станало интересно ли какво предлагат, може да разгледате сайта им и евентуално, ако искате да си поръчате, то може да ме подкрепите, като използвате кода NP5 за 5% отстъпка от вашата поръчка от сега нататък. Като аз, разбира се, от своя страна ще продължавам да тествам техните продукти и да ви показвам нещата, които аз лично смятам, че се струват. Искам и държа всъщност да отбележа, че това, че работя с някоя компания, с някой бранд, нали, не означава, че веднага ще започна да ви продавам разни фейтбърнери или BCA или каквото и е друго, в което, нали, знаете, че не дарвам. Така че, нали, няма нужда да се притеснявате от тази гледна точка. Аз лично ще ви показвам само продуктите, които аз лично одобрявам. И понеже, между другото, много често в Instagram се случва да ми пишете въпроси от типа как мога да стана част от билото Above the Rest или Prozis или MyProtein или GymBeam или която и да е такъв бранд, такава компания. Искам да кажа, че най-важното нещо, което трябва да знаете за тези неща е, че вие трябва да имате какво да предложите на самия бранд. Нали, не може да очаквате такава голяма масивна компания да ви вземе и да ви дава, обаче да не извлича нищо от вас. Смисъл, тя просто трябва да извлича нещо от вас, иначе няма смисъл да работи с вас. Така че, за да станете част от която и да е компания, вие трябва да имате нещо, което да я предложите, нещо, което да се струва за нея. С други думи, трябва да намерите това, което ви отличава от всички останали, които също искат да са част от тази компания, от този бранд. Като за пример, според мен лично това, което мен ме отличава от повечето други фитнес джи, да ги речем, е това, че първо аз имам YouTube канал и съответно правя информативни видеа и да, има други хора, които имат YouTube канали, но разбира се, съдържанието, което се качва в тези канали, далеч не е сходно. В смисъл, да, нали, може всички да говорим за фитнес и от време на време да обеваме по някоя друга дума, нали, свързана с тренировки, хранене, възстановяване или каквото и да е в тази насока. Но единият канал ще е доста по-насочен към ежедневието, другия канал ще е по-насочен към някакво личностно развитие. И в случая, примерно, моя канал не бих казал, че даже доста рядко правя такива влогове, някакви видеа, където ви споделям нещо съвсем различно, както в момента, примерно, което да не е фитнес ориентирано, но в повечето случаи ви давам някаква информация, нали, по-такава суха материя, която може би е по-суха материя, но е полезна материя, от която вие извличате някаква полза. Отделно пък също е факт, че всъщност не сме чак толкова много българските фитнес ютубъри, даже честно казвам, аз знам за 5-ма, може би 10 максимум. Като вероятно има и повече, но просто, нали, лично аз не ги знам. Но не сме чак толкова много във всеки случай, не сме толкова много, колкото са в чужбина. 100%.
Отделно от това, всъщност това, което правя и в Instagram е доста важно, примерно там изподелям доста също качествена информация, правя инфографики, които не мисля, че някой друг в българския научно обоснован фитнес изобщо прави, или поне не под такава форма, не е толкова добре структурирани, нали, не искам да се хваля, но са добре структурирани и информацията, която споделям там, е добра и разбираема. Та идеята ми в общи линии е, че ако искате да станете част от която и да е компания, от която и да е бранд, вие трябва да имате нещо уникално, което вие да можете да предложите на тази компания, че тя да има нуждата, да има смисъла да ви вземе като част, нали, от нея. Това е. Не може, нали, да не можете да предложите нищо и да очаквате те да ви вземат просто така, защото няма какво да прави. Абсолютно всеки, който в момента е част от някоя компания, той допринася с нещо към тази компания. Било то с своите абонати, било то с своята информация, било то с нещо друго съвсем различно. Той има как да допринесе, има какво да предложи, за да може тази компания да извлича от него по някакъв начин. Та имайте това предвид, ако искате да станете част от някаква такава компания, вие трябва да имате какво да предложите, трябва да имате някаква, да се развиете в някаква определена ниша. И да се развиете по такъв начин, че да се отличавате от всички останали, които правят, нали, общото нещо подобно. Това е лично моето мнение за тези неща. Сега някой друг може да има малко по-различна перспектива, но бих казал, че всички бихме се съгласили, че никоя компания не би взела някой, ако не извлича някаква полза от него, все по някакъв начин. Благодаря ви, че гледахте това видео, въпреки че не беше, нали, фитнес ориентирано, непременно не беше информативно, но все пак се надявам да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре. Подкрепете ме и като се абонирате за мен в YouTube канала, последвайте ме в социалните медии, Instagram и Facebook, описание са в описанието под клипа и също така, разбира се, отново от сега нататък, ако се поръчвате от Jim Beam, то използвайте кода NP5 за 5% отстъпка от вашата бръчка. И това беше всичко от мен за днес, за това видео. Следващото видео, което съм приготвил, обаче ще е малко по-интересно, понеже ще има малко драма, може би. За тези от вас, които ме следвате в Instagram, най-вероятно знаете за какво ще става въпрос. А за тези от вас, които не ме следвате, последвайте ме, за да знаете от сега нататък. И така, ще се видим в следващото видео.